Майка гледа надолу и въздиша. Малко момче стои пред вратата, мокро, усмихнато с кал до глезените. Пак ли така? Пита тя. А той с блестящи очи казва: мамо, видя ли дъгата? Толкова е голяма. Има червено като огън и синьо като небето. И мирише на дъжд, добавя. Тя въздъхва пак, този път по-тихо. И в този миг нещо в нея умеква. Мокрият пот, калните следи и дрехите вече не изглеждат важни, защото детето й я учи на нещо, което някога и тя е знаела, че щастието не е чисто. То е кално, шумно, мокро и идва точно тогава, когато спреш да мислиш дали си се изцапал. Майката се навежда, прегръща го силно и тихо казва: добре, хайде покажи ми дъгата. Двамата излизат навън, дъждът вали, земята мирише на живот, а небето се разтваря в 7 цвята. Понякога красотата си струва малко кал, а може би точно от калта започва чудото. А ти кога за последно изцапа обувките си, за да видиш нещо истински красиво?